така е с логистиката, така е с науката. Човек се появява ненадейно. Важното е присъствието му в рамките на самото събитие. Благодаря. И тъй, стартираме второто заседание, втората секция на, на нашите четения, като давам думата на професор Веселин Дафов, за да представи своя текст, който е озаглавил проектната разумност и академията. И аз се присъединявам към приветствията за първо към Руко като организатор, второ към конкретно към организаторите на тази конференция. Благодаря много за поредната година на организация и всеки път пристъпвам с голямо вълнение към докладите, организирани от Руко, по ред причини, но всички те са до една приятни и свързани с предизвикателствата, които философията има с така наречените classics, каквото и да значи това — филология, философия, музики, както така един по-неутрален термин да ползваме. И благодаря за думата, която ми се дава. Темата на моя доклад е тази, но не мога да не отбележа пряката връзка с вече казаните, вече направените два доклада, и още веднъж благодаря на колегите преди мен за това, че така създадах един контекст и някои неща ще мога аз да си ги спестя, и посочвайки от техните доклади моменти. Спомням си, че по повод представянето на метафизиката в превода на доцент Гочев имах възможност да отбележа така главното постижение на тази книга по един такъв начин. И тук се извинявам за тези, които вече са чували това, но за да свържа този доклад с предните. Ако Талес, първия философ, така си го представяме как ходи и пада в някаква дупка, и единственият човек, който се появява в свидетелствата за него, е някаква тракийка, вероятно прислужница, която му казва нещо и той и отговаря още по-философско нещо. Нали, така се каже, ако там има философски момент по отношение на това какво прави философа, свързан с един единствен друг човек, нали? И минем през фигурата на Сократ, който, за да се докоснеш до неговото философстване, така се каже, трябва да попаднеш в неговия приятелски кръг. Но като говорим за Сократ, все едно мислете за Платон. Трябва да му станеш така съкварталец, нещо да си спрял на пейка, той да те заговори, пък да те завлече на някакво пещество, там хапване, пиване, така се каже, дружеско събитие, нали? Но от единичното можем да преминем в особеното, така особена компания ще се съберем, ще викнем и други, ако някой не ни е симпатичен, ще му се подиграем, ще го изгоним, ако някой не е симпатичен, ще го повъскаем, той ще остане, това може да продължи 3 дни, мога да продължи 3 минути, 3 часа, но е в особеното, и тази особеност е институционализирана в надписа на академията, където не пускат всеки, а само този, който, и тук няма значение какво пише. Може да пише само този, който е вкарал 4 гола на ЦСКА, или, нали, в случая, нали, да знае човека геометрия. Но това е особеното. Все още дори Платон, дори академията, там за Питагор да не говорим, но, нали, ясно е защо, за тези, които плащат на софистите и самите софисти също, дори при Платон, нали, това стои като обособено занятие, занимание, трябва да отговаряш на някакви изисквания. Не всяка разумност е допусната. Да кажем, ако знаеш музика, не е аргумент да те пусна. При Аристотел не е така, и това е голямото, така се каже, голямата разлика, която намира своя институционален вид в маниера, начина, стила, в начина, така да го кажем, по който функционира Ликея, и това личи в творчеството или книгите, които са ни останали или се приписват на Аристотел. Включително имаме Органон,
което означава, че имаме този, който не просто пише някакви библиони, книги, някой му записва диалозите, словата и така нататък. Имаме корпус от няколко книги, различни съчинения, които общо заедно ще съставят нещо друго, в случая органиката на мисленето или на аналитиката, така да го вземем като работно. Нали? Но може да има и по-добро от това. Така се каже, от тук нататък всеки, който има разум, всяка разумност е допусната до обща работа с Аристотел или с аристотелянците, доколкото то е човешко разумно същество и може да се ползува от органона, за да се получи съвместност. По отношение на какво е тази съвместност, с което навлизам по същество в темата за, на доклада. Твърдя, но не само аз, нали, това може и други изследователи, и други историци на философията да бъдат привлечени като съмишленици, че Аристотелата философия и като цяло това, което в античността имаме институционализирано в различни негови, нали, прояви, е по отношение на наличното битие, на нещата, които са такива, каквито са. И това е формулата, която от самия Аристотел имаме, когато ни казва кой говори истината, истината за нещата, казва този, който говори за тях такива, каквито те са, там където са, тогава когато са, така както са и така нататък по 10-те категории от прочутото съчинение. Там може да се постигне общност, тя дори не е изследователска все още. Това е общността на тези, които заедно, посредством кръгови движения, дискусии, обсъждания, както ще да го кажем, които представят различни виждания, чувания, попипвания, подушвания, помирисвания, така, щото нещото да го видим какво точно е, къде точно е, как точно е, кога точно е, нали, използвам буквално въпросителните местоимения, с които са дадени категориите, без първата. Това е едно занятие много достойно и Аристотел създава цялата наука, аналитика, първа и втора, плюс съпътстващите съчинения, да ни покаже как, когато виждаш нещо, какво още виждаш, когато чуваш нещо, какво още си чул, когато, общо казано, задържаш битието такова, каквото е, какво още държиш. Едва това нещо трае много дълго време, нали, може да се каже, че намира израз в последващата християнска, в Европа казвам християнска, но това важи за аврамистките религии, същото го имаме в исляма и в юдаизма, да кажем един Рамбам или с другото име известен Маймонит, който прави компендиуми, аналога на това нещо с сумите и Сума на теологията, например, най-цитирания от Тома автор там е именно Маймонит, които се занимават не с друго, а да покажат какво, как, на къде точно трябва да погледнеш, как точно трябва да погледнеш, как точно да се заслушаш, за да видиш как е нещото такова, каквото то е. Но то по битие, битие в себе си, в термините на Хегел, това е такова, каквото е. То не може да бъде друго и да остане същото. Науката за това нещо започва да се прави в новото време с, така да кажем, и преди това, нали, сигурно могат да се намерят хора, но знаковите фигури са Декарт и Бейкън, с Декартовия нов органон, който казва, стига вече наука за доказателството и за доказването, време е да се направи наука за откривателството, за светлоносното, за плодоносното, как да се правят открития и изобретения. Декарт, могат да се намерят буквално, нали, цитати от неговата геометрия и от оптика и така нататък, където директно поставя въпроса за новото средство, посредством което може да се наблиза в геометричното, да бъдат решавани нерешимите задачи на древността, стига да се допуснат нови средства, нови методи и изобщо възниква
темата за новото, като онтологичното основание за това е допускането, че битието не е просто такова, каквото е тогава, когато е така, както е, а е такова, каквото е и такова, каквото не е, там, където е и където не е, тогава, когато е и когато не е, а именно това го прави същностно, такова, което се изявява и като такова, и като такова, и като отворено, и като затворено, ето това може да бъде и такова, и не такова, а именно такова, и да остане едно и също. Наука за това нещо започва да се прави в модерността и философски, това значи от Декарт и Бейкън, и тогава общността на учените спира да бъде тази общност, която е заедно в гледането и в виждането и в споделимостта на каквото-то, където-то, когато-то, както-то и така нататък, защото те вече не са достатъчни, с тях могат да се правят само дефиниции, т.е. определения, но тогава, когато имате призната реалността на това, което е и такова, и такова, и не е въпрос на дефиниция вече, за да го познаеш, а трябва да бъде схванато, а не просто задържано тук, сега, така, по този начин, а да бъде схванато, значи да бъде държано, вече не държано, а да бъде хванато така, защото да може да се изявява в свои различни проявления, като различно от самото себе си и същевременно да остава същото. Това е друга наука, това е друга академия. В случая думата академия е използвана в този смисъл на думата като общността на учените, в, нали, така, като събирателно. Не е достатъчно вече да дискутираме. Не е достатъчно да се напъваме, да гледаме, нали, и всеки да застане различно, да гледаме към кулата на химическия и всеки с неговите очи да докладва, защото всеки от нас ще каже, че тя е кръгла, че я вижда кръгла. Но някой тогава може да каже, да, но аз когато минах някога оттам я видях, че е шестоъгълна. И мисля, че ако вие се приближите до нея и вие ще видите, че тя е шестоъгълна, което значи, че от нас вече се изисква общностно да направим нещо. Ние трябва да отидем до кулата или да си сложим очила или да се въоръжим с нещо друго. Но не е достатъчно просто вече да споделяме гледни точки и какво виждаме, как го чуваме и така нататък. Трябва да извършим действие, процедура, което е много различна заедност. Това заедно да направите нещо е много различно от това всеки да прави нещо и да докладва на другите какво вижда и чува. И за това великите географски открития 1434-та, минаването на нос Бахадор, така, от приятели на Енрике мореплавателя, не е проста работа, не е въпрос на напъване, нали, абе давайте, дайте да го минем, нали, въпреки легендата, че там морето почернява, моряците умират, излизат чудовище, никой не може да мине от Западна Сахара, нали, няма път нататък, нали. Някой трябва да направи, да убеди другите в едно общностно действие спрямо нещо, което не се знае. И това именно е изследователската общност, изследващото, което чухме чудесен доклад за това как това става през германския модел. Нали, същите неща могат да бъдат проследени векове по-рано в, да кажем, занаята на мореплаването или в географията, общо казано. Същото може да бъде така проследено в музицирането. Аз специално ще си позволя да дам примери от музиката, като символни за 20 и за 21 век, за такова поведение. Но намери израз в прагматистката философия през идеята за community of inquiry, нали, което имаме при Джеймс, Пърс и така нататък. Тогава, когато трябва да се работи върху създаването на науката, не просто така да се учат хората като студенти, а тогава, когато се разработват специални методи за възбуждане на ученост, така да се каже, възпитаване в научност,
през идеята за Community of Inquiry, което е господстващото за 20 век, нали, понятие включително и начинът по който се прави наука и начинът по който тя бива финансирана, макар и по старите територии на факултетите. Нали, така се каже, властовите и парите, паричните потоци може да текат по тези изкопани някога канали, но причината да текат натам и чешмичките, през които те се пускат, са от гледна точка на създадената изследваща общност. Сега, твърдя, че и това вече не е достатъчно и именно това е през идеята за проектното, тъй като вече не е достатъчно да се изследва, доколкото, както се опитах да ви покажа, изследващата онтология на изследващото е разположено в предметността като същност, т.е. нещото е налично такова, каквото е, но има различни изяви и ние можем да изследваме посредством подлагане на изпитания, чукаме, удряме, приближаваме се, нагряваме, огъваме, така че да разкрие природата си дадения предмет. И това е, така се каже, в основата на изследването. Но тогава, когато на човешкото знание се погледне не просто като на изучаващо, в смисъл на изследващо, следващо това, което е, а като такова, което създава реалности, създава предметности или субектности, тук, нали, това би дало разликата между занаяти и изкуства, но тогава, когато имаме общност на създаващи, на творящи, тогава вече не е достатъчно, разбира се, да мислим през изследване и през предметност, такава каквато тя е и каквато може да бъде, а трябва да се мисли създаването и сътворяването. Затова в 20 век, така се каже, от академията се очаква не просто да изследва и да изучава как нещата са и не са, а да създава нови реалности, нови методи, нови техники, нови, нали, новостта може да бъде спрямо различни реалности в случая. И финала на това движение, това, което в днешно време имаме, макар и в опошлен често пъти вариант да се нарича проект, проектното е такова съобщностяване, в което така се каже, се създават творци. Нали, ако творчеството е създаване на създаването, то в проектното, в случая като академия, това е такава организираност, айде да го кажа, макар че това би било грешка, защото ще го опредмети, но нека да е така, но такова институционализиране, в което всеки от участниците е предположен, е положен с оглед на неговото собствено творчество, така, щото то да стимулира, да разгърне, да отключи творчеството в другите. И именно за това, с разрешението на професора Якова, ще си позволя този пример. Джаз музиката на 20 век, която, нали, стана символ на това нещо. Джазмените не са участници в банди, нито в оркестри, нито били те симфонични или филхармонични, няма значение какви. Те са в проектното. И каква е разликата? Ако, да кажем, едно класическо произведение с един класически музикален състав, така ще го кажа, нали, което се занимава с това да запази, да види много хубаво идеалността на наличното, вече готово, такова каквото е произведение, и неговата цел е той да изпълни точ в точ, ако този жаргонен израз го приемите, произведението такова каквото то е, и ако той мръдне малко в Виена и го направи по-различно отколкото в София, ние в София можем да кажем, те не науважават и свириха с ла бемол нещо, което иначе се свири с чисто ла. И, нали, ние ще са, или те ще се възмутат, виенчаншки, как може такова нещо? Те не го свират правилно. Има фалшиви. Така. Не могат да правят такова нещо, защото това е общността на тези, които пазат.
на личността такава, каквато тя е и могат да ни я представят. Има такива учени също, има такава академия. Това е, така се каже, концертиращата. Много е важна. Без нея не може. Нали? Никаква оценъчност тук, моля да не се приписва на това, което говоря. След това имате тези, които казват, ама ние в София, като идем, ще дръннем едно готино хоро, там ще го хеви метализираме, химна ще им направим на хеви метал, те ще се изкефат много. Нали? И така правят перформанс, където ясно личи, че това вече не е концерт. А там ще се представи, те имат запис, той е направен. И тяхната задача вече е да ни представят този запис в различни негови прояви. Той така ще се прояви тук, в Токио, Коджо Ноцуки, ще направим Скорпионс, така нататък, нали? И казват, да, много е готино това в по-така източен вариант, звучи супер. Нали? Но това е именно, затова е перформанс вече, затова идеята за представяне, защото същността е заключена такова каквото е, то е в грамофонната плоча и ти отиваш на концерт не за да чуеш така както е на грамофона, защото иначе си го чуеш на грамофон, а искаш да го видиш с закачката така нататък. Но това са банди, те имат лидер, имат лице, имат Мик Джагър и не можете да си представите Мик Джагър да иди да свири с Битълз. Това е обида за всички фенове на Стоунс. И това означава, че те стоят в организираност, която е по отношение на същността. Имат продуцент, който ги продуцира, имат един творец, това обикновено е лидера, нали, Джагър, в Битълз са двама, да кажем, нали, в Куин е Фреди, нали, общо взето, всяка група я свързвате с един. Така се каже, чисто феноменологично, групата е подчинена на едно лице и всички те са заради него. Той е там твореца и те са заради него. Дали ще Брайан Мей или аз ще свира на бас-китара, мисля, че така леко ще усетите разлика, но не много. Докато дали ще съм аз или Фреди Меркюри, има разлика. А в джаза не е така. И именно затова това са проекти. Нали, това е проектното, сесионалното битие. То вече не е битието на същността, битието на наличното. Имате сесионалното, в което аз свира, не за да те затапя и ти да се откажеш, да кажеш, той така свири на тромпет, аз няма смисъл да свира на китара. Това не е джаз. Това е надсвирване, дето някой, нали, затапва другите. И наука може да се прави така. Събираме се, идва някой да ни каже как е и ние казваме, да, добре, прав си, нали, и така тръгваме. Нали, това не е проект на наука. Това може да носи името проектно. Но това е някой началник, там отива, разпорежда. Това е банда. Банд, нали, не банда. Банд в академията, в която хората, така се каже, обслужват твореца. Има такива университети, аз няма да правя препратки към нашето положение, има различни общности, така. Но проектната академия е тази, която всеки се поставя в услуга, така, защото другия бива мислен като такъв, който може да надскача себе си. И няма съревнования, аз свира, т.е. има, това не значи, че няма измерване, няма размяна на аргументи, съгласие или несъгласие, но самата организираност, това, което ти правиш, не е за да накараш другите да млъкнат и да кажат, да, нали? А напротив, те трябва да бъдат разприказвани и въпреки, че, нали, могат да признаят някакви фалове и така нататък, те трябва да отидат нагоре и напред и да се самонадскочат, именно да се самосъздадат, да се създадат нови средства, нови методи, с които да работят. Схванато така, нали, научното, нали, това поставя преподаване, финансиране, работата с студенти, нали, това може да важи и в училище, го поставя в съвсем друга светлина, да кажем, аз мога за себе си да кажа, когато преподавам, аз имам съзнанието, че пред мен може би стои най-големият учен на България само след 5-6 години.
това е съвсем реалистична задача. Като ходим да се занимаваме с философия с деца, това са, да кажем, 4-5 годишни деца, аз знам, че след 20 години това може би е лекаря, който ще ме оперира, може би ще е пилота, който ще приземи самолет в тежки обстоятелства и не може да се държа с него по друг начин, да го затапвам и да му казвам, гледай се, учи се, ай това, така се прави, така се свири. Нали? Може, съвсем друго поведение се изисква. Иска се отключване и иска се не да не показваш какво можеш и как го правиш, но да го правиш с оглед на това, че другия ще надскочи сам себе си. Дали ще надскочи тебе е друг въпрос и не е тема. И това означава не просто вече университета, нали? Защото тук като се докладва и ние станахме изследователски университет, на мен не се плаче в този момент, защото това значи, че сме станали нещо, което другите преди 200 години не са го станали. Аз не искам да сме изследователски университет, искам да сме създавателски, да творим, да създаваме нови неща, а не просто да изследваме. То без изследване не става, това е ясно. Нали? То и без органонна аналитика не става и това е ясно, но не е достатъчно. Ако искаме да летим, ако искаме да вървим напред, да сме академично в съвременен смисъл думата, без самите ние да създаваме и да творим, сме за никъде. Нали, така се каже, ще си стоим в определеността от преди десетилетия и ще се радвам. Това е от мен, 25 минути. Благодаря.